Благославяме Господа, Царя на царете и достойният за почет и хвала. Господ Исус Христос, Божият Син и Божият Дух, Святия Дух, благословен да бъде Бог Отец, Създателят на всичко, което виждат очите ни. В името на Господ Исус ти благодаря, Господи, за това, че ти ми даваш силата да чета и да споделям. В първо послание към Тимотей от 9 стих чета: а които лънтят за обогатяване, падат в изкушение, в примка и в много глупави и вредни страсти, които потопяват човеците в разорение и погибел. После чета 10 стих. Защото сребролюбието е корен на всякакви злини, към което като се стремяха някои, те се отстраниха от вярата и пронизаха себе си с много скърби. Внимавай с какво се пронизваш. Но ти, Божий човече, бягай от тези неща. Изследвай правдата, благочестието, вярата, любовта, търпението, кротостта. Това, което работи в моето сърце, е за какво лъмтиш. Много е важно ние да пазим себе си и да имаме правилните мотиви с правилното отношение. Това, което следваш, Божият Слово ти казва: но ти, Божий човече, няма значение какво следват хората, има значение ти какво правиш. Защото всеки един ще отговаря за себе си и за своите постъпки и дела. Ние не трябва да бъдем като хора, които каквото прави другия и ние да го направим. Господ ти е дал, ти си различен, няма друг като тебе в този свят, защото Бог не създава копи-пейст. Много хора се опитват да имитират хора, но това не е правилно, понеже Бог иска да бъдеш ти такъв, какъвто Бог ти е създал. Да се стремиш към тези неща ще ти спомогне ти да следваш правия път и да се приближаваш към Бога и да придобиеш характер, който Господ иска. Иначе не можеш да придобиеш характер, който света ти предлага. Света предлага своите си мечти, своите си идеи, своите си... Всичко това е с цел, за да може да открадне Божиите видения в тебе, да може да открадне Божиите... Всъщност света нищо не може да открадне, ако ти не му позволиш. Казва Библията, че ние имаме силата да пазим вратата на своя дом. И вие сте храм на Святия Дух. Това, което ти допускаш в себе си, това и ще повлияе в света. Това, с каквото се пълниш, това ще излиза от тебе. Така че Божият Слово ни казва, че трябва да се хванем за вечния живот, защото Бог е вечен. И има живот, който води към смърт. И има живот, който води към живот. Вечния живот.